букерите вечерта обикалят селото, влизат във всяка къща, за да прогонят злите духове. Също така, на този ден, младите искат прошка от възрастните, като изричат те прости и извършват обичаят хамкане. Участвали са на редица фестивали като Дни, Ямбол, Рожен, Широкова, Коперник, Симити и така нататък. Още веднъж, добре дошли за много години на кукерска група Сотол, село Сотолица! Българи, синове и дъщери, на Левски, Боти, Ръчата, бъдете Боти, Семинало, Паиси и Кушината. Българи, времени да покажем, Българския дух. Играйте по-бързо!
истината да изгърнем. Играйте и пикайте!